Виж колко е голяма съм. Вътре космите. Това е кума лиса. Може да видите колко е голямо. Няма да го барате изобщо. Никакъв случай. Може да видите какво това е сирако на кума лиса. Не го пипа миличка, никой не го пипа. Ако на кума лиса. Виждате как и в него има косми. И прилича на опашката й. Точно така, в него има косъмчета. И ако го разчупим, днеска няма да го правим, да не са на тези качета цяла вечер. Ще може да видите в него много косми. Ето така, като намерим вълци, Майски брумбър там. като в някоя друга планина, като обикалям, не, блинчки, по-натам, моля ви. Когато намерите някакво вълче аки, по този начин можем да разберем, ако го разтворим, какви животни живеят в парка. Тоест, може да намерим косми от дива свиня, от елен, от сърна, от много други животни. И някой ден, когато имаме повече време, може да я направя малка лекция как се познават космите на отделни животни. Ще докарам косми от елен, от сърна, от всяко животно. И може да минем през някакъв курс, лек курс, как да ги разпознаваме тези косми. На пръв поглед, едни от най-отчетливите косми някъде, които може да намерим, са от дива свиня. Обаче тук диви свиня има малко. Защо? Защото до преди 2 години имаше една голяма епидемия, т.е. да ви кажа по най-лесен начин, имаше голяма болест по тези животни и много от дивите свине загинаха. И тук за момента има много малко диви свине и не случайно днес не сме видели нито аки от дива свиня, нито над него дира. Но тук въпреки това има, тук съм снимал там, където отиваме, съм снимал диви свине.